И новина от последните минути. Почетният председател на ДПС, доктор Ахмед Доган, проведе заседание с Централното оперативно бюро на ДПС. На него беше взето решение за изключването на Делян Певски като председател, Халио Летифов, Станислав Анастасов, Искра Михайлова и Йордан Цонев като заместник председатели и членове. Мотивите на това решение сега от Мартин Керефейски в нашия нюзрум. Какво знаеш? Слушаме те. Добър вечер. В мотивите, които са описани в пресъобщението след заседанието на Централното оперативно бюро, се казва, че пред риск са поставени единството на партията, а нейното разрушено съществуване и идеите и философията на основателя на партията Ахмед Дуган. Както казахте и вие, сред изключените членове са Делян Пеевски и предложената за еврокомисар Искра Михайлова, както и Йордан Цонев. Те автоматично отпадат от заеманите длъжности и от съставите на съответните ръководни органи на партията. А също така в посочените разпоредби на устава на ДПС се дава основание почетния председател и Централното оперативно бюро да върнат нормалното функциониране на партията. Към момента търсим изключените членове от партията за коментар. Мартина, благодарим за информацията Мартин Керефейски.